по-атрактивна от първата. Капителче на колоната и супер гардероб. Гардеробна. Също една тераска. Да ви покажа. Това между другото е на Пъпа на Варна. Ето е общината. Това е община Варна. И така, ако искате и вие вашето жилище да прилича на такова като това, може да ни звънкате без да се притеснявате от нищо. До скоро!